Благодаря на цялата църква. Здравейте на всички. Чувствам се като дома си така. Като влезем в някои църкви, имам чувство, че влизам в присъда, но тук е добре. Тук се чувствам като дома си. Не знам, може би, защото сме си, така се каже, наши хора. Може би за това, не знам. Аз се казвам Сунай, от град Разград съм. Женен съм, имам 2 момчета и слушаме Господа в нацията и днес сме поканили тук да го слушам на вас и се надявам да не е последен път, да не е единствения път. Искам днес да споделя с вас Божието Слово, но преди това искам да почита вашия пастор и да му благодаря за неговата любезна покана, да благодаря за това, че той е явно по някакъв начин имам благоволение, почитам Господ му е говорил. Искам просто да благодаря за това наистина. Така че, преди да преминем към Словото, хубаво е да бъдем отчетени в ред. Добре, какво да направим? Да споделя това, което трябва да споделя, за да може да позволим на Святия Дух да напълни сърцата ни. Добре, нека да отворим тогава нашите Библии. Аз до края на годината, между другото, имам Слово от Господа. До края на годината ще проповядвам едно и също в цялата нация. Така че докато се стигне до всички църкви това послание, днеска вие сте наред. Вие сте 5-та църква, която чува това послание в рамките на седмица. Така че не 4-та църква, която чува това послание в рамките на седмица. Отворим Йоан 5 глава, приятели. Искам да ви кажа, че ще поучавам, няма да проповядвам, няма да викаме, няма да сме емоционални. Идеята не е на края на службата да кажете халелуя, колко добра беше проповедта, да сте разбрали нещо. Моята идея е да разберете нещо. Нали? Пък дали ще харесате или няма да харесате, на кого му пука. Важното е да разберете нещо. И искам наистина да разберете някои важни неща за вас. Особено мъжете. Просто гарантирам ви, това слово ще ви даде някои отговори на въпроси, които ние като мъже търсим. Примерно, на къде отсипаме? Как да стигнем призванието си? Как да бъдем благословени за семейството си? Как да се позиционираме в църква? Това са важни неща. Йоан 5 глава, от 1 до 14 стих има една много известна история. Вероятно сте я чували. Словото казва, поради това имаше юдейски празник и Исус влезе в Ерусалим. А в Ерусалим, близо до овчата порта, се намира капална, наречена по-еврейски Витезда, която има 5 предверия. В тях лежаха множество болни, слепи, куци и съкнали, които чакаха да се разбише водата. Някои преводи в 3 стих казва не изсъкнали, а парализирани. Гласът не достига до вас, извинете, ви попитах. Да? Всичко е наред, да? Окей. 4 стих казва, защото от време на време ангел слизаше в капалната, размътваше водата, а който превлизаше след раздвижване на водата, оздравяваше от каквато и болест да беше болен. Там имаше един човек болен от 38 години. Исус, като го видя да лежи и узна, че от дълго време вече боледувал, каза му, искаш ли да оздравееш? Болният му отговори, Господине, нямам човек, който да ме спусне в капалната, когато се раздвижи водата. Но докато дойда, аз друг слиза преди мен. Исус му казва, стани, вдигни постелката си и ходи. И на часа човека оздравя, вдигна постелката си и започна да ходи. Този ден беше събота. Затова юдеите казаха на изцеления, събота е не ти е позволено да дигнеш постелката си. Но той им отговори, онзи, който ме изцели, той ми рече, дигни постелката си и ходи. И попитаха, кой човек ти рече, дигни постелката си и ходи? А изцеленият не знаеше кой, защото Исус беше се използвал от там, тъй като имаше множество народ на това място. По-после Исус го намери в храма и му рече, ето ти си здрав, не съгрешавай вече, за да не те сполети нещо по-лошо. Това е пасаж. 14 стиха. Надявам се тези 14 стиха обаче да намерят откровение в вас. Първо да ви кажа, от каква школа произхождам аз смисъл. Как обичам да гледам писанията. Има няколко начина на тълкуване на писанията, приятели. Първият начин е да прочетеш стиха буквално и да го тълкуваш буквално. Какво ще рече това? Четеме първи стих. В 5 глава първи стих. Казва се, имаше юдейски празник и Исус влезе в Ерусалим. Какво му има да го тълкува?
Имало е празник, Христос е влязал в Иерусалим. Разбирате ли? Значи това е тълкуването. Има така нареченото Александрийско тълкуване. Или други по-късно богослови го наричат пророческо тълкуване. Какво ще рече това? Не гледат как буквално звучи стиха, а търсят неговото духовно отношение. Примерно, ще ви дам един пример как Павел е правил това нещо. Чувате ли? Павел примерно казва така. Писано е, казва той в Словото. Не обвързвай устата на... А какво казва Павел после? Тук казва Бог за волове ли говори? Не говори за волове. За кого говори? За служители. Какво направи сега Павел с този стих? Взе един стих, който буквалното му значение е, че става въпрос за волове. Един стих от закона, където Моисей написа евреите да си хранят животните. Този стих апостол Павел, вдъхновен от Святия, да го взе и го приложи към църквата и каза: тук не става въпрос за волове, тук става въпрос за служители. Забелязвате ли какво става? Ние, значи, днеска първи стих може да го четем буквално и да си кажем слава на Бога, чао. Можем обаче да искаме от Святия Дух да ни покаже здрава храна в този стих. Скажете ли ми? Този стих може за нас да остане мляко, може за нас да стане и твърда храна. И знаете ли, в евреите се казва, твърде много отделихме за мляко. Време се храниме с твърда храна. Какво прави апостол Павел още с такива стихове? Примерно той казва така в Галатяните, понеже спомена за Галатяните. В Галатяните той казва така. Имаше, казва, Авраам две жени. Едната беше Агар, другата беше Сара. И той казва, Агар символизираше закона, а Сара символизираше свободата. Какво направи сега апостол Павел? Търси духовното значение. Разбирате ли, приятели? Взима буквално един стих или една ситуация и изкарва духовно значение. Това се нарича да погледнеш с духовни очи на Библията. Ако ние гледаме с буквалните си очи на Библията и ако разсъждаваме с нашия ум, ние ще я изтълкуваме за година-две. Буквално. После какво ще правим? Ще трябва да кажем на Святия Дух, покажи ни в тази Библия. Какво искаш да ми кажеш на мен сега, а не какво си правил в Иерусалим там. Аз имам нужда от слово сега. Разбирате ли? Мен нищо не ме ползва, че той отишъл в юдейския празник в Иерусалим. Аз днес имам проблеми. Аз мога да имам семейни проблеми. Аз мога да имам проблеми в църквата. Искам като чета това слово, то да ми даде отговори. Тази вечер ще се опитаме да правим това. Разбирате ли това, приятели? И сега, поради това имаш юдейски празник и Исус влезе в Иерусалим. Какво е Иерусалим? Това е място, където Бог живее. Това е градът на Бога, градът на мир. Исус много добре е знал, че Иерусалим е центъра, където Бог е сложил името си да влияе там и да владее там. Смели сте? И чуйте сега, той иска да влезе там и той очаква да намери празник там. Той очаква да намери присъствието на своя Отец на това място. Аз вярвам, че църквата сега е като Иерусалим. И вярвам, че Исус иска да влезе в църквата, да види нашия празник, да ни види, че ние се благославяме в Неговото име, че го хвалиме и да ни види, че ние имаме между нас присъствието на Господ. Чуйте обаче какво става. Поради това имаше юдейски празник, Исус влезе в Иерусалим, а в Иерусалим близо до овчата порта се намира капална, наречена по еврейски Витезда, която има 5 предверия. Тях лежаха множество болни. Какво става? Исус влиза в църквата, където трябва да има присъствието на Бога. Където трябва да има свобода. Където хората трябва да са изцелени. Не казва ли Библията в 2 Коринтияни 3:17? Там, където е Господният Дух, там е свобода. Къде да намерим Святия Дух, ако не е в църквата? Нали Святия Дух е даден да бъде помощник в църквата? Следователно, ако Святия Дух е между нас, то ние трябва да сме свободни.
ние трябва да сме изцелени, ние трябва да сме умити, ние трябва да ходим в правда, трябва да ходим във власт. Не е ли така, приятели? И когато Исус иска да влезе в църквата си, някой може да каже: брат Сунай, защо казваш, че Исус може да иска да влезе в църквата си? Той не е ли в църквата си? Не е обязателно. Какво се казва в Откровение 3:20? Ето стоя. Казва: пиши до Ефеската църква. До кого да пиши? До църквата. Казва: стоя отвънка на църквата и хлопам. Чувате ли ме внимателно? Някой задава ли си въпроса какво търси Исус отвън? Защо не е вътре? И когато Той иска да влезе вътре, Той иска да види, че ние сме празник тук. Защото когато Давид говори за Духа на Господа, той казва: Неговото присъствие отдясно е радост. Спомняте ли си? Църквата е място, където ние трябва да се радваме на Господа, и място, където да култивираме присъствието на Бога. Ние сме новият Йерусалим. Ако четете Библията в Откровение 21 глава, ще се уверите, че се говори за новия Йерусалим. И се казва, забележете, новия Йерусалим е облечена като невяста. Църквата е новия Йерусалим. Не казва ли Библията във 2 Коринтияни 6 глава, че ние сме дом на Господа, че Неговото присъствие е между нас, че Той ще живее между нас? Казва. Следователно, да погледнем малко по-дълбоко на тези стихове. Да търсим храна. Знаете ли какво означава думата поклонение на еврейски? Куче, което идвало да личи краката на господаря си. Аз вкъщи си имам немска овчарка, която те прави. Идва заради един кукъл, там ще нагледа мило 2 часа. Няма да се умори. Ама чака докато го получи. Така че ние сега ще чакаме храна от Господа. Амен. Подри това имаше юдейски празник и Исус влезе в Йерусалим. Сашо, с това те класа още от първи стих. Кой ще прави? А в Йерусалим, близо до Овчата порта, се намира капална, наречена по-еврейски Витезни, която има 5 предверия. В тях лежаха множество болни. 5 предверия. Ако прием, че Йерусалим е църквата, място, където трябва Божието присъствие да стои, тогава тези 5 предверия трябва да са нещо, което е описано в Ефесяни 4:11, където се казва: а Бог даде на едни да бъдат какви? Апостоли, на други пророци, на други учители, на други пастори, благовестители. Това са 5 предверия. Ако това е Йерусалим, ако Йерусалим е църквата и ние трябва да влеземе в капалната, където Божия Дух се движи, Бог ни е дал помощни 5 служения. Чувате ли ме внимателно? Бог ни е дал помощни 5 служения. Много хора казват: аз ще вляза в Божието присъствие, нямам нужда от служители. Чуйте ме много внимателно. Това е бунт. Това е бунт. Много хора казват: аз нямам нужда от човек, за да се доближа до Бога. Чували ли сте го? Искам да ви го обясня. За малко просто това ще го махнем и ще сложим 133 псалом. Колко това се спомнят копиш там? Колко е хубаво, братя, всички да бъдем в едромислие. И там се казва: това е хубаво като, дайте да го видим. Псалом 133. Една единица отпред. Така. Давидова песен. Давид трябва да ги разбира тези неща. Давидова песен. Песен на какво било? На възкачванията. Ето колко е добро и колко е угодно да живеят братя в единодушие. Хубаво е. Никой не го отрича. Всички сме брата, всички сме сестри, можем да си живеем в единодушие, можем да си бъдем комуна. Но чуйте какво се казва. Угодно е като, дайте тук сега търсим пак месото, няма млякото да го прочетем да си мирим. Търсим дълбока храна. Угодно е като ермонската роса, която слиза на сионските хълмове, защото Господ там е заръчал благословението. Живота до века. Втори стих. Угодно е като онова скъпоценно миро на главата, който слиза по брадата, Ароновата брада, която слизаше по яката на одеждите му. Какво е църквата? Църквата е цялото Христово, така ли е, приятели? Затова няма спор, нали? Да приемем обаче, че главата на нашата църква, главата на цялото Христово е самият Исус, който е нашия първосвещеник. Това е записано в Евреите. Как слиза помазанието от Бога? Как Святия Дух се движи в една църква? Започва от главата. Кой е главата? Самият Исус. И започва да слиза върху цялото тяло.
Чувате ли ме, приятел? Слиза върху цялото тяло, ама не слиза отдолу нагоре. Слиза отгоре надолу. Слиза по Ароновият модел. Кой беше Арон? Пастор. Чувате ли го това? А когато Бог иска да прави нещо в църквата, той няма да прескочи вашия пастор. Амин. Той ще го направи чрез него. Той за това и какво? Проводник. Обърнете пак на Йоан 5 глава, за да ви покажа какво имам предвид. Близо до овчата, овчата порта се намира капалнята. Бог винаги слага близо до тебе някой овча. Винаги. Така че хората, които казват, аз нямам нужда от овча, седно казват, ами да не е давал Господ на някой да бъдат апостоли, пророци, учители, благовестители. Аз мога сам. Това е бунт. Това е бунт. Това е Каинова природа. И чуйте го. Йоан 5 глава. В Йерусалим, близо до овчата порта, се намира капална, наречена по еврейски Витезда, която има 5 предверия. В тях лежаха множество болни. 5 предверия. Вижте, тук сега е ключът към това слово, което искам да ви дам тази вечер. Йерусалимските стени са широки 6 метра. 6 метра широки стени. За да миниш вътре в града, трябва да миниш през 10 тунели. Те са наречени предверия. Защо са наречени предверия? Защото стоят пред дверия, пред двора. За да миниш вътре в града, трябва да миниш от тая порта. Разберете ли? Обаче вижте какво. Тази порта, тези тунели са направени само за да минат хората. Да приемем, че тези порти са апостолското, пророческото служение. Тези трябва само да прекарват хората към кого? Към Исус. Обаче чуйте какво става тук. Къде лежаха тези хора? Значи не са стигнали до Исус. Чувате ли ме внимателно? Останали са в предверието. Затова можете да наблюдавате много църкви, които са обвързани повече към лидерите си, отколкото към Исус. Обаче какво става, когато останеш в предверието и не стигнеш до басейна? Имаше... Какво става? Изсъкнали, още, болни, слепи, куци. Как да имаме здрави църкви, когато не сме стигнали до басейна? Как да имаме? Чувате ли ме? Добре ли вървиме за сега? Добре. Чуйте внимателно. Служителите или служението на мен като служител не е да те съдържа в себе си. Разбирате ли? Ако те съдържа в себе си, аз съм достатъчно болен и тебе да те заразя. Моята роля е да те донеса до Исус. И твоята роля, и твоята роля, и твоята роля е не да съдържате хората в себе си, да ги държите зависими от себе си. Трябва да го донесеш до Исус. Чуете ли това? И чуйте сега. От време на време ангел слизаше в капалната и размъртваше водата. Не чакайте ангел. Примерно си знаеш, дойде тази вечер, ще размърда водата и нещо ще се случи. Не, това не е Божия план. Божия план е водата тук да не спира да мърда. Разбирате ли? Аз ако ще дойдем от време на време да я мърдаме, просто много скъпо ще излезе. А представете си, Святия Дух е навсякъде и той е тук в църквата. Той може да направи така, че тази вода да не спира да мърда. Колкото аз чувствам, Святия Дух да ви говори тази вечер. Представете си това да бъде всеки ден. Всеки ден. Чуйте какво се казва още. От време на време ангел слизаше в капалната, размъкваше водата, който пръв влизаше след развиждането на водата, оздравяваше от каквато болест да беше болен. И чуйте обаче характеристиките в 3 стих. Това са специални болести, не какви дое. Дай да ни ги разгледаме. Слепи. Какво става в църкви, в които хората се задържат около човек? Около човек, чувате ли ме? А не хора, които достигат до Исус. Слепота. Какво означава слепота? Не знам какво ме чака. Затова много хора в църквите казват, не знам, не виждам, я знам какво ще стане с мене. Питаш го, къде виждаш себе си след 5 години, след 10 години? Той не знае. Той не знае, той казва, и знаете ли, религията има своите оправдания. Той казва, аз не знам днешния ден какъв беше, ти ме питаш след 10 години. Каквото е Божията воля, той ще чува ли си го? Има и друго, как Бог каквото рекъл, той ще стане, брат.
И така седим си 38 години, слепи. Слепи. Още какви са те? Куци. Куци, знаете ли какво означава, приятели? Това са вярващи, които вървят, ама късно пристигат. Той пак върви. Затова ти можеш да го видиш да пее, да скача, да вика, да хвали Бога, всичко е окей. Той много прилича на вярващ, който е в добро състояние. Но Господ прави нещо, приключва работата там, той след време отива вече на този ниво. Разбирате ли го? Още какви са те? Изсъкнали. В някакви преводи, примерно в превода на Верен, който аз предпочитам, се казва парализирани. Какво означава парализирани? Означава човек, който е дисфункционален. Той нито в семейството си има движение, нищо да прави, нищо да постига, нито в църквата, нито в обществото, нито в личния си характер. Затова може да го видиш 20 години във вярата в едно и също духовно състояние. 20 години в едно и също духовно състояние. Къде е проблема? Проблем номер 1. Дайте да видим 5 стих. И там имаше един човек, болен от 38 години. Дайте надолу. 6, 7, 8 ще прочетем. Исус като го видя да лежи, узна. Чуйте, тези думи са много важни. Исус като го видя да лежи, узна. Исус като го видя да лежи, узна. Като го видя, че нищо не прави, разбра. Ти като видиш един вярващ да лежи, разбираш вече. Той може да каже, отдел си от паро, но вътре е маничен Бог. Разбираш ли него? Разбирате ли ме за какво говоря? Исус какво направи? Узна го. Защо? Узна каква работа е, каква стока е, защото го видя да лежи. Църква ти не си призвана да лежиш. Ти не си призвана да лежиш. Исус е седнал отдясно на Отец и Той е единствения, който чака в момента. А ти си призована да работиш. Защото имаш заповед и поръчение. Исус не ни е казал да чакаме, Той е казал на учениците си да чакат, докато дойде какво? Святето. От момента, в който Святето е дошъл, ние не сме призовани да стоиме. Ние трябва да благовестваме и да спасяваме хора. Знаете ли кои са хората, които са болни, парализирани, слепи и съкнали? Тези, на които имаме в сърцето си желание да им кажем за Исуса, ама не ги водим до Исус, държим ги в предверията си. Чуете ли ме? Имате ли хора, на които искате да говорите за Исуса, ама винаги го отлагате? И си имаме причини. Не е подходящия момент. Той сега минава през един период. Аз сега не се, че съм добре. Ами да знам, пише самореакциите. Дръж го в тебе. Той боледува. Един ден ще се умре в грехове. Един ден ще се умре в грехове. Само че тогава се спомнете стиховете в Езекил 3 глава 18 стих. Какво се казва там? Казва се, ако ти ни предупредиш неправедния, той ще умре от неправедността си, но неговата кръв ще бъде потърсена от твоите ръце, защото не си го предупредил. Има и такива стихове в Библията. В Библията няма стихове само Бог и любов. Нали? Бог е любов, но и справедлив съдия. Чуйте сега какво става тук. В 6 стих Исус го видя да лежи и узна, че от дълго време боледувал и му каза: искаш ли да оздравееш? Болният му отговори: Господине, нямам човек, гледай сега. Що за въпрос? Що за отговор? Забелязате ли го? Искаш ли да оздравееш? Нямам човек. Чакай малко. Аз не те питам какво имаш, какво нямаш. Аз се питам, искаш ли? А когато питам някого дали иска, искам да знам какво има в сърцето му. А какво прави той болен? Маха темата от сърцето, не отговаря за сърцето си, защото всички крием сърцата си. Прав ли съм? Да. И къде отива, къде взима темата? Ами нямам човек тук около мен да ме пусне. Никой не иска да говори със сърцето му, нали така? Обаче днес ще говорим. Чуйте. Библията казва следното нещо. Повече от всичко, що пазиш, пази. Защото от него са добре. Ако ние искаме живот, тогава трябва да пазим сърцето си. И когато Исус ни пита дали искаме, не трябва да се търсим оправдание. Чувате ли? Когато търсим оправдание, губим живота. Много от нас
Господ ни определил да имаме живот в семействата си, в работата си, в църквата си, но нямаме живот, защото избягваме темата за сърцето. Избягваме темата за сърцето. Никой не иска да говорят за сърцето му. Никой не иска да говорят за неговия характер. И чуйте това. Исус го пита, искаш ли да оздравееш? А той казва, нямам човек. Колко от нас не вършим нищо за Господа и можем да лежим 38 години, даже просто защото нямаме човек. Какво казва той? Нямаме човек. 14 стих да видим. Той казва, нямам човек. Искам сега да ви покажа нещо важно. 14 стих какво казва? Казва се следното нещо. По-късно Исус като го вижда в храма, 14 стих да свалим, по-късно Исус като го вижда в храма, когато го среща и му казва следното нещо. Ето ти вече си здрав. Върви си и... Искам да обърнете внимание на думата вече. Знаете какво иска да му каже Исус? Ти до сега си се грешавал, вече не дей. Смели ли сте? Вече не дей. Добре, бе, какво е съгрешавал този човек? Ето какво е съгрешавал. Винаги е търсил човек. Искаш ли да оздравиш? Нямам човек. Знаете какво означава? Упование в човек. Разчитане на силата на човек. 38 години той не е чакал Бога, той е чакал човек. Църквите, които чакат човек, ще си останат след куци, болни и изсъкнали. Църквите обаче, много истински се надявам това слово да го приемете с вяра. Защото вярвам, че Бог има планове за църквата. Ако обаче приемете това слово и кажете, ние няма да бъдем църква, която ще уповава на човек. Ще бъдем църква, която уповава на Господ Исус Христос, понеже Той е жив, възкръснал, отдясно Отец има цяла сила и власт да ни благослови. Тогава нещата са различни. Ако има нещо, сега се обръщам към тебе, лично в твоя живот. Да чакаш човек. Ако си казваш, трябва да изляза от един проблем, но се нуждая от един човек, определен човек, чака го да дойде да помогне, да направи нещо, който чака човек, 38 години може да загуби от живота си. С това, когато пътуваме в други страни и се включваме в други църкви, виждам как Бог благославя църквите в другите нации. В момента, в който дойда в България и сякаш атмосферата е замръзнала. И си казваш, защо Бог като че ли... И знаете, ние понякога обиждаме Бога, като му казваме, ами не е неговата воля сега, не е времето му. Какво? 38 години този човек си мислеше, че не е времето. Исус в първия ден, в който го видя, каза, сега е времето. Така че да не обиждаме Бога, да не хули Бога, да казваме, абе Бог не иска сега. Знаете ли, понякога не ни достига вяра и се оправдаваме с Бога. Бог не искал. Не била неговата воля. Той не желая от това нещо. Бог желая. И знаете ли кога желая? Днес е спасителен ден, казва той във 2 Коринтияни 6 глава. Днес е денят, в който аз искам да те избавя. Не утре, не вчера. Така че, упованието на човек е нещо много лошо. Упованието на ангел също е много лошо. Защото ангела може да дойде, да размърда водата, но тебе това нищо не те ползва. Какво означава ангел? Пратеник.
Бог може да изпрати, както да речем тази вечер съм изпратен тук да говоря, да раздвижа водата, но какво те ползва тебе, ако ти в сърцето си уповаваш на човек или на мен? С мен ли сте? Защото погледа ни трябва да е нагоре. Към кого? Към Исус. Исус казва в 8 стих: стани, вдигни постелката си и ходи. Брат, да отворим в Неемия 2 глава. И чуйте, аз приключвам. Не искам да ви кажа, че това е словото, което Бог ми даде. Върви и кажи на църквите в България да отместят очите си от хора, да не чакват някои пратеници, може би някои гостговорители от чужбина да дойдат, да раздвижат водата и нещо да се случи, защото не 38 години, 40-50 години тая църква ще бъде парализирана и няма да свърши нищо за Господа. И аз ще чукам и ще хлопвам на вратата и няма да мога да влизам вътре и да вечерям с нея. Кажи на хората ми, че аз съм жив, че аз съм този, на когото могат да се обърнат. Кажи им да се раздвижат, кажи им сами да стават, да си вдигнат постелката и да кажат следното нещо: аз ще развалям моя комфорт. Какво му каза Исус? Вдигни си постелката. Знаете ли какво значи това? Ей, като легнеш вече планетата боде малко. Защото ние не обичаме да се разваляме комфорта, нали? Не, сега ходим на църква, така, нали, всичко да бъде наред. Къде има? Още имаш ли да си играе там? Има. Хубаво. Дръж си постелката да те удобно. Смели сте? Да говорим за сърцата. Той трябва да е най-важно. И така, първи стих на Неемия 2 глава казва месец Нисан. Нали знаете, има месец Нисан, месец Мерцедес, месец Ауди. Тук месец Нисан е еврейски. Месец Нисан на 20-та година царя Артаксеркса, като имаше вино пред него, аз взех виното, го дадох на царя. И като не бях изглеждал по-напред, посърнал пред него, затова царят ми рече: защо е посърнало лицето ти, като не си болен? Това не е друго, освен скръп на сърцето. Тогава се оплаши твърде много и рекох на царя: да живее царя до века. Как да не е посърнало лицето ми, когато градът, мястото на гробищата на бащите ми е запустяло и портите му кои бяха портите? Апостоли, пророци, учители, пастори, евангелизатори. Изгорени са с огън. Защо са изгорени с огън? Ами защото Павел казва, ако нещо е построено с дърво, слава, няма да издържи дълго. Затова можете да видите такива апостоли еднодневки. Излиза една година един шум, шоу, нали? И след това Халхабер няма къде е, що е, изчезна. Вдърза няма, грабването дали той отиде по-рано. Дали? Или пророци, които ще дойдат един ден, 2 дена, 3 дена, край. Или пастори, които ще почнат църква. Колко години е тая църква? 20 години. Ами той има църкви, дето са на 2 дена, основават и вчера, утре ги закриват. Защото не е пастор по призвание. Разбирате ли ме кой искам да кажа? И когато работата му не издържа на огъня, тя изгорява с огън. Тя изгорява с огън. Да дадем надолу. Още надолу. И така. Още надолу. Давай, смело. Той не беше това. Значи 3 глава дай. И аз как добре съм го запомнил, аз съм един. Дай сега 3 глава първи стих. Има още. Има ли още? Прямо да има, да? Има до 20 стих. Ясно. Бира си бъде. Излязва нощ. През портата на долината. Демек, долината, тази порта е била така, че трябва да се наведеш. Дойдох срещу извора на...
гледах Йерусалимските стени, как бяха съборени, портите им изгорени с огън. Чуйте това. Всеки път, както тая вече, ако решите да промените нещо в живота си на основание това слово, което чувате, всеки път, когато решите да се покорите на Бога и да минете през портата на долината, да се наведете и да признаете пред Бога греха си, винаги наблизо ще стои извора на смока. Знаете какво означава това? Извор си е пак вода тече, а вътре има змия. Все вода. Какво значи вода? Абе пак от Библията, ама. Чувате ли ме внимателно? Пак библейски стихове. Колко от вас знаете как библейските стихове се ползват от дявола? Те, че от една страна хем слушаш Библията, от друга страна хем са отровен. Чувате ли ме внимателно? Какво прави дявола? Идва при Исус, като е в пустинята, където е в долината, нали? Портата на долината, нали, ниско долу, покорен на Бога. Исус следва Бога, пости. Чуете ли? И дявол идва и казва, писано е. Заповядай на тези камъни да станат хлябове. Какво ползва дявола? Словото. Словото е извор, но в случая смока е вътре. Трови цялата вода. И ти, понеже си жаден, пиеш. Много ми се иска да можем да отделяме чистата вода от извора на смока. Защото на вкус пак е вода, разбирате? Даже като го погледнеш, пак е библейски стих. Но мотивът не е такъв. Мотивът не е чист. Намерението не е чисто на този, който освобождава това слово. Какво казва още дяволът на Исус? Хвърли се, написано е. Бог ще заповяда на ангелите да те хванат. Какво казахме преди малко за ангелите? Не разчитайте на ангели. Какво се караше дявола да накара Исус? Да разчита на ангели. Разберете ли това? И какво ще да стане, ако Исус беше повярвал да разчитал на ангели? Щеше 38 години да бъде парализиран. Кут, сляп. Още какво му казва той? Ето ще ти дам всичките земни богатства. Само ми се поклони. Гледай го смок. Само ми се поклони. Исус какво му казва? Махни се от мен, Сатана. Махни се от мен, Сатана. Ето вижте, между думите портата на долината и между думите портата на вонището стои извора на смока. Една порта на долината, един смирен християнин, за да стане като порта на вонище, само трябва да мине през извора на смока и да пие оттам. И ето ти един смирен християнин, който става като гонище. Чуете ли ме? Какво се казва за ония човек, дето живеел къде е в гробищата? Обладание, спомняте ли си? Къде е живеел? Края на града, в края на селото, където са бунищата и гробищата. Нека да кажа в заключение няколкото пункта, които искам да запомним днес. Мъже, ако искаме да знаем на къде вървиме, не трябва да сме слепи. За да не сме слепи, не разчитайте на човек. Разчитайте на Бога, вярвайте на Бога, че Бог е способен да ви води. Какво се казва в Словото? Мъжете на всяко място да издигат святи ръце към Господа, понеже Бог е способен да ги води, да ги наставлява. Разбирате ли това? Като мъже ние не сме определени да бъдем опашки. Ние сме определени да бъдем какво? Глава. Какво означава глава? Някой, който взима решения, някой, който мисли, някой, който чува от Бога. Разбирате ли? Затова първото нещо е, не уповавайте на човек, уповавайте на Господа. Второто нещо е, не бъдете предверие.
Знаете ли Псалом 110 какво казва? Какво се казваше в Псалом 110? Казва се: влез през вратата с благодарение, дворовете му с хваление. Спомняте ли си песента? Спомняте ли се? Я Псалом 110 да видим. Псалом 110. 1-0. Ето го. Ако се се представят, 110. Я нагоре. Нагоре. Към първи стих. Опре. Да видим псалом. Не. 102 или кой псалом беше. Чуйте внимателно какво се казва там. Влез през вратата, през портите му с благодарение, в дворовете му с хваление. Чуйте внимателно. Какво бяха служителите? Пред доверие. Стои пред двора. Идваш при служителя, благодариш. Благодаря ти, пасторе. Беше добро слово. И минаваш къде? Към двора. Кой е там? Исус е там. Смели сте? И сега какво става? Чуйте внимателно. Не трябва да объркате нещата. Да не стане от влез през вратата с благодарение и в дворовете му с хваление, да стане влез през вратата с хваление в дворовете му с благодарение. Бъркаш ли нещата? Лошо става. Чуйте ли? Че съм много директен с вечер. Няма значение. Чуйте! Какво трябва да правим към нашите лидери, към преперията? Благодаря ти. Точно. Разбирате ли? Ако почнеш да го хвалиш, брат Санай, толкова с хубава проповед беше, брат. Да, верно беше. Хубаво за душата, нали? И като излезеш вънка, вече смока пуснал отровата. Затова не хвали хора. Не хвали хора. И на него и на себе си пускаш отрова. Влез през вратата с благодарение. Благодаря ти, брат. Добро слово кажа. Чао. Какво искаш? Медал, какво искаш? Толкова не е ли достатъчно? Достатъчно. А като влезеш вече в дворовете, хвали, никой не те задържа. Хвали Господа колкото искаш, ако искаш начална стойка, го хвали. Никой няма да има нищо против. Скачай, викай, крещи, колко си искаш, ти препляскай. Не е ли така? И следващото важно нещо, с това завършвам буквално минутка. Ние не сме свидетели на църква. Не сме свидетели и на Библията. Ние сме свидетели на Исус Христос. Знаете ли понякога колко грешиме, като свидетелстваме за Библията и свидетелстваме за църквата? Примерно, срещаме хора в квартала и им казваме: нашата църква така, нашата църква така. Чакай малко, сега ти за кого свидетелстваш? За църквата. Не е ли така? А църквата кое сте? Ние. Значи ти кажеш: ние сме тъй. Опа! Спирачки. Нали? Разбирате ли какво става? Когато свидетелстваш за църквата, себе си издигаш. Другата грешка каква е? Свидетелстваме Библията. Значи, брат, в Библията е писано така, значи 13 стих, тук на гръцки означава така, на еврейски означава така, на романистки означава така, този стих тук това означава и философия, нали? Свидетелстваме за Библията. Какво се казва в 5 глава на Йоан? Към 37 стих. Казва следното нещо. Исус казва на фарисеите, забележете на кого? На фарисеите. Какво им казва? Вие четете писанията, а пък не знаете, че те свидетелстват за мен. Ало! Схващате ли го? А дори писанията са просто едно средство да стигнем до кого?
Така че тая вечер аз изпълних мисълта. Каква е тя? Казвам, че центъра на всичко е Исус. Че Той е единственият, от когото ние се нуждаем. Че Той е този, който може да вдигне църквите ни от предверията. Че Той е този, който може да ни възкреси. Че Той е този, който може да ни даде това, от което ние се нуждаем, от изцелението, от което ние се нуждаем. Нека се изправяме на това място. Нека да благодарим на Господа. Не е нужно да говорим дълго време, за да разберем. Аз мисля, че святът да говори на всеки един на това място. Господи, ние Ти благодариме сега тази вечер. Ние заставаме смирено пред Тебе, Господи. И казваме, Господи, няма по-велик от Тебе, Господи. Няма равен на Тебе. Господи, Ти няма да споделиш славата си с човек, Господи. Нито с изпратен ангел, нито с предверие, нито с апостоли, нито с пророци, нито с учители, евангелизатори и пастори, Господи. Понеже славата е заслужава само този, който се е разпънал на кръста. Само този, който е понесъл греха на цялото човечество, Господи. Господи, тази вечер се моля за тази църква, моля се за прекрасното семейство, за пасторите, които управляват тази църква. Благослови всеки един от тях, Господи. Благослови всеки брат, всяка сестра, Господи. Ние благославяме пастора, ние почитаме тяхното помазание на това място, Господи. И се молим, Господи, да дойде сила от небето, да отвори всички завеси, Господи, да дойде въздухът на всякото да влезе на това място, Господи. И да задуха, Господи. Нека вятърът на Твоя дух да задуха, Господи, на това място. Нека, Господи, да дойде свобода на това място, Господи. Нека да потекат потоци от мъдрост и знание на това място, Господи. Нека да дойде вяра, кураж и разумение, да дойде усещането за риск, за скачане, Господи. В непознатото, за стъпването, за прекусяването на Йорданската река, Господи. Аз се моля, Господи, да дадеш правилните стъпки, за да може, Господи, моите братя и сестри от тази църква да израснат, Господи, до ниво, в което, Господи, да видят Твоята слава в града си. Ние се молим за град Лом и се молим Твоята сила да изпълни този град. Молим се, Господи, молим се да виждаме изцеление по улиците. Молим се да виждаме хора, които се молят един за друг по улиците дори, Господи. Молим се, Господи, църквата да бъде като едно предверие, Господи. Благослови тази църква, Господи. Благослови служителите си на това място, Господи. И аз пророкувам, Господи, тази вечер нов сезон за тази църква, Господи. Пророкувам, Господи, много помазание върху тях, Господи. И аз знам, Господи, че Ти искаш да ги предизвикваш тази вечер. И Господа казва, искам да ви предизвикам тази вечер. Искам да ви вдигна тази вечер. От вашия плод, казва Господа. Искам да ви кажа да се вдигнете по стълбите и да ходите. Искам, казва Господа, да прекъсне цикълът на лежане и на чакане. Господ казва, време е да се действа, време е да се благовейства. Господа казва, време е да станете и да прекъснете 38 годишно лягане. Господ казва, ходи. Бог казва, ходи на това място, върви на това място. Шеке пролабасе. Халелуя, Господи. О, ние Те хвалиме, Господи. И Ти стигаме на това място, Господи. Халелуя, Халелуя, Господи. Рома шеке пролабасата варала ке просо. Рома шеке реке пролабасете береке носо. Халелуя, Господи. Благодаря Ти, благодаря Ти, Господи, благодаря Ти, благодаря Ти, благодаря Ти, Господи, благославям Святия Дух.
Исус Христос, благославя Боготе, Царя на царете. Благодаря Ти, благодаря Ти, благодаря Ти, Господи, благодаря Ти, благодаря Ти, благодаря Ти, Господи, благославя Святия Дух, благославя Исус Христос, благославя Бог Отец, Царя на царете, благославя Святия Дух, благославя Исус Христос, благославя Бог Отец,